Имаше една страхотна песен. Една песен, която беше изпята от един велик певец, истински мафиот, истински бандит, истински човек. Времето, когато мафията беше факт, времето, когато хората, които защитаваха интересите на своята общност в една страна, в едно място, където отиваха от Европа и търсаха късмета си и свободата си, какво иска да кажа? Иска да ви кажа, че Франк Синатра е човекът, който пееше песента за Ню Йорк, градът, който никога не спи. Бил съм много пъти в този град. Ню Йорк е една малка Европа, събрана на една площ от не знам колко хиляди квадратни километра, където всички общности са създали малки държави. Малката Италия, еврейски квартал, руски квартал. За съжаление няма български квартал. Ние сме най-заспалата организация, която си няма квартал никъде по света, но затова пък си имаме българска кръчма, която се казва Механата, където може да отидете и да потърсите ваши сънародници. За съжаление, обаче, вече от 7-8 години 20% от хората, които посещават Механата, са българи, всички останали са американци. Механата е място, което е в центъра, сърцето на Ню Йорк, съвсем близо до червеят в ябълката. Тези, които не знаят кой е Уорън Хъбърд, той е писател фантаз, основата на сиентоложката секта. Това е една много мощна секта, която има армия, има собствена банка, собствена полиция в целия свят. Това е една система за слаби хора и за промиване на мозъка, от която той прави доста пари. Току-що искаше да ми пробута една глупава книга и да дам $50. Защото имам психически проблеми. Аз нямам. Letterman Show и шоуто на Oprah Winfrey на Broadway са студия, които се намират едно до друго. Но ламбите им са позагаснали. Не знам как ги държа толкова време на екрана. Тази красива сграда, която прилича много на европейска, е Манхатънският театрален клуб. Доста е различен от всичко останало, което можеш да видиш. И все пак театъра тук е доста разнообразен и широко понятие. 55-та и 5-то авеню, известно със своите най-скъпи бутици, най-красиви сгради. Авенюто на богатите, където световните марки предлагат своите изделия в бутиците, които може да посетите и да си купите свръх скъпи неща. Срещу тях една голяма контрастна картина. Нощуват и бездомниците. Те живеят в тези картонени къщи. Това са офисите на другата част от населението на най-скъпият и най-представителен дистрикт от Ню Йорк Сити. На 5-то авеню. Това е първата сграда от комплекса, наречен Рокфелер Център. Зад мен е една от сградите на Рокфелер Център. Тук в тази сграда вие получавате американски паспорт. Символично езическия бог Атлас, на който на плещите се подпира земята, е застанал срещу
католическата църква Сент Петрик, една от най-красивите католически сгради в този град, където трябва да получите вашият билет към рая. Така човек избира да вземе американския паспорт, билетът към земния рай, срещу това да избере паспортът към небесния рай. British Empire Building е част от комплекса на Rockefeller Center. Цялата е в езически знаци. Символизира силата и мощта на Английската империя, подкрепена от... Какво е това? От богинята на вълната, на солта, на зърното, на рибата, на птиците, на тютюна и всичко, което владее огромната британска империя. Мнозина по света са чували името на Рокфелер, но не знаят кой е всъщност той. За повечето хора е символ на богатство, власт и сила. Много хора, които занимавали с история, и то икономическа история, също знаят за какво става въпрос. Това е човек, който завладява по-голямата част от нефтените рафинерии в цяла Америка и постепенно завладява нефтения бизнес почти в целия свят. Големите компании, които са в света, 7 на брой, са притежание една по-голяма част на тяхната фамилия. По времето на голямата депресия, 29-та, 33-та, 4-та година в щата, която е създадена изкуствено, от друга приятелска на Рокфелер фамилия Ротшилд, която спира банковите плащания, получава се огромен дефицит в страната на кешови пари. Постепенно фирмите започват да затварят, защото не могат да се разплащат, да уволняват все повече и повече хора. И в един момент икономиката пресъхва и започва голямата депресия. Време, когато хората са нямали какво да ядат, време, когато богатите милионери, които са живели в този град, са банкротирали и са скачали от недостъргачите. През това време фамилията Рокфелер построява тези 5 билдинга, тези огромни чудовищни сгради, които са били символът на Америка по това време. Първата сграда е символ на Британската империя и могъщество. Британската империя е място, където за първи път се посяга на кралската власт и се прави революция срещу краля. Малко по-късно е успешната Френска революция, на която Велика Франция е посветена съседната сграда от комплекса на Рокфелер Център. Посредата, както виждате, е един херовин, около който е целият зодиак, или пълното признаване на зодиакалните знаци и езическите ритуали. В центъра на сградата е сложен Зевс. В момента не може да се види, че символът, който той държи, разтворените му пръсти по формата на пергел, показват могъществото на този древен езически бог, в който вярва фамилията Рокфелер. Една останалите сгради може да видите други езически божества, като Хермес Трисмегис, на който на времето се кланяли всичките магиосници и всичките алхимици, които са продавали душата си на дявола и са искали да притежават светът. И както се казва в книгата на Гьоте, Фауст, омик поспри, т.е. това е раят, който те получават и пълното удовлетворение на този свят.